Да кажа някои думи за проекта. Темата, както уважаемите дами споменаха, на нашият проект, финансиран от Националния фонд научни изследвания, е кризата с COVID-19 и бъдещето на либерално-демократичните конституционни модели. Веднага бих искал да обърна внимание на това, че нашата задача, задача на нашия екип, не е да търси аргументи за и против либералната демокрация като цяло или съответните и конституционни измерения. За онези от вас, които проявяват интерес в тази област, вероятно знаят, че още през в края на миналия век имаше един много голям, казвам имаше, защото аз го помня, макар и в по-млади години, един голям дебат между Юрген Хабермас и Джон Роулс, който е много широко отразен, за това как може да бъде доказано безспорното предимство на либералната демокрация пред другите възможни управления, кои са слабите места, дали може по някакъв процедурен път да се достигне до някакъв извод и т.н. Тоест, нашата идея не е тази да преповтаряме подобен дебат, а по-скоро да идентифицираме крехките места в тези модели, тъй като такива места според нас има, и да видим как им въздействат кризите от типа на тази, която всички преживяхме. По отношение на участниците, извън мен, един от водещите участници е доцент Симеон Гройсман, който е тук в залата и който ще ви запознае с една малко по- тясна, но пък повече в дълбочина ще навлезе тема, свързана с правния ред и правосъдието при извънредни обстоятелства и каква беше по-специално реакцията на българските съдилища във връзка с кризата. Колегата Мартин Белов, който отсъства, въздействието пък върху конституционните принципи. Отличният български социолог Първан Симеонов от Галъп участва с изграждането на хипотези за типовите обществена легитимност в кризисна ситуация. Тук искам да обърна внимание, че имаме много голям акцент поставен върху фокус групи и дълбочинни интервюто, за които пък благодарим на другия голям български социолог Живко Георгиев. Правим го благодарение на неговите усилия и на неговата мрежа. Един политолог Борис Поп Иванов, отличен млад учен, който пък изследва кризата с COVID-19 в дневния ред на политическите сили и реакцията в парламента, включително езика, който те ползват, по какъв начин променят своите приоритети и т.н. Освен това, имаме и няколко чуждестранни участници, всъщност петима наши колеги, преимуществено юристи от 4 университета, съответно Гърция, Италия, Германия и Полша. Италианските университети са 2. Сега по съществото на това, което бих искал да кажа. Първо, мисля, че всички ще съгласим, че демократично е онова управление, най-простичко казано, което се основава върху одобрението на мнозинството. Всяка друга дефиниция би могла да бъде по-тясна, по-широка, но няма как да не съдържа в себе си идеята, че това е управление, което е в съгласие, ако не изрично, поне мълчаливо, с това, което мисли основната, преобладаваща част от едно общество. Тоест, в дълбочина това е един колективистичен възглед за обществото, за начина, по който трябва да бъде управлявано, но това не може да се излезе. Ако не искаме въобще да създадем един езиков парадокс, да има демокрация без крация на демоса. Що се отнася до либерализма, тук също може да има най-различни дефиниции, но няма как да избегнем разбирането, че това е едно управление, което както и да бъде описано, то ще изисква един защитен периметър както на поведение, така и мислене на индивидите и техните малцинствени общности. По друг начин казано, в всеки либерално-демократичен модел, в това число и на конституционно равнище, съществува едно видимо напрежение. И това е напрежението между желанието, решенията, които се взимат в рамките на обществото, да бъдат одобрени от мнозинството, а от друга страна, известно недоверие в това, което също това мнозинство може да реши. Да речем, да отнеме правата на индивидите или на малцинствата. Как се е развивал
дебата във връзка с възможното решение на такова напрежение, което според мен е видимо. Вероятно всички знаят, че веднага след големите революции, в частност след Френската революция, се възприема тезата, която е по-скоро русийска теза около произведението на Жан-Жак Русо, а именно, че законът е израз на общата воля. Това и звучи тържествено и в някаква степен има много голяма логика. Големият проблем е, че всъщност още първите френски национални събрания, след това в Европа това се повтаря почти навсякъде, е свързано с възприемането на идеята, че законът е израз на общата воля, но пък изоставяне на други два възгледа на Русо, които са ключови, а именно, че общата воля не може да бъде представлявана, т.е. хората сами трябва да кажат какво мислят, а не да изберат някой, който да каже какво те мислят. И на второ място, че общата воля въобще не е аритметична величина от гласове. Русо на много места говори за това, че дори всички да искат едно, това пак може да не е общата воля. Тоест критерий е коренно различен. Той не е аритметичен критерий. Така или иначе обаче, моделите, които се настаняват през втората половина на 19 век, са горе-долу еднотипни. Парламента изразява общата воля, не някой друг, а само парламента, а правителството и съда прилагат закона такъв, какъвто го приеме парламента. Видимо, контрола върху това мнозинствата да не станат радикални и да съборят цялата система е някъде в парламента. И затова, ако се вгледаме, ще видим, че и в края на 19 век и някъде на практика до средата на 20 век, ограничителите на възможни радикални мнозинства се търсят главно чрез контрол кой да влезе в парламент. Оттам многообразни многобройни цензови ограничения, които едно по едно падат, но така или иначе в България, да припомня, жените придобиват частично избирателни права едва в края на 30-те години и това е едно от първите пробиви, между другото. Дълго време се запазват назначаеми горни камери и до днес, да речем, в Обединеното кралство. Много силно значение на двустепенните избори, да речем, до момента са такива изборите на американски президент и така нататък. Между двете световни войни обаче случва нещо твърде особено, а именно рязкото разширяване на избирателното право, т.е. бързото отпадане на цензови ограничения, съчетано с нарастваща икономическа несигурност и социални разочарования, води до раждането на разтревожени мнозинства с изключително ниска степен на лоялност към демократичните традиции. Всъщност това, което се случва в ключови европейски държави, Германия, Италия, Испания, частично във Франция, дори в Обединеното кралство има такива тенденции, никак не е случайно. Оказва се, че този тип ограничители на радикални мнозинства всъщност не действат. Или поне не действат добре в такава обстановка. От тук насетне, след Втората световна война, се получава нещо различно. Либерално-демократичните модели изработват почти по еднотипен начин, но разбира се с различни средства, но логиката е една и съща, три различни ограничители на радикалните мнозинства. От една страна това са процедурите, т.е. да, мнозинството иска, но процедурно това е много сложно, много трудно и се замотва въпроса. Второ, създаване на органи, които се формират на принципа на професионалните елити, които нямат претенция за демократична легитимност, идваща от избори. И разбира се, най-важното, може би, нормативната идеология на правата. По две думи да кажа за всяко едно от тези неща. Първо, за да илюстрирам идеята защо процедурите могат да бъдат сериозно ограничител на радикалните мнозинства, ще дам следния пример. В България, вероятно, знаете, че българският правен ред с един закон, свързан с формите на пряка демокрация, има изрична забрана българите да се произнасят на референдум по отношение на размера на данъците и бюджет. Все човек се пита защо. Защото хората ние в тая зала с голяма степен на вероятност може да допуснем, че резултатът би бил такъв. Да намалим данъците и да увеличим бюджет. А всъщност математически това няма как да се случи. Следователно, ето един пример за недоверие към мнозинството, въпреки че ни живеем в демократично общество. Това е едно явно недоверие към мнозинството, ограничен, т.е. намалено недоверието или в резултат на което има някаква ограничителна мярка, свързана с процедурите. Второ, органите на професионалните елити. Много типичен пример е Конституционния съд и въобще органите за конституционен контрол навсякъде.
Това са органи, които са, нямат претенции, че са изборни в класическия смисъл на думата. Те имат по-скоро изходяща, отколкото входяща легитимност, ако използваме разграничението на Хабермас. Тоест, Конституционният съд е орган, който говори от името на конституционния законодател, контролирайки обикновения законодател, който пък е приел контролирания закон от името на избралия го народ. Парадокс. Но така или иначе, тази система работи и то, по мое мнение, работи сравнително добре. И на трето място, нормативната идеология на правата. Всъщност, всяка нормативна идеология представлява някакви морални тези, които са възприяти като общи принципи на правото. Те могат да служат за отправна точка при обикновено правно или пък при съдебно интерпретиране на една правна ситуация и в някои случаи могат дори да служат за юридическо обосноваване, т.е. за обосноваване на юридическа валидност. Всъщност, в повечето либерално-демократични конституционни модели, нормативната идеология на правата е основен ограничител на възможни радикални мнозинства в лицето на органите за конституционен контрол, органите за административно правосъдие, у нас Върховния административен съд по отношение на подзаконовите актове, разбира се, шапката на общите съдилища в лицето на Върховния касационен съд у нас. И разбира се, в случая с голяма част от държавите в нашето положение, има и втора линия на защита и това са съда на Европейския съюз в Люксембург и Европейския съд по правата на човека в Страсбург. Сега да кажа защо обаче съдилищата едва ли могат да се окажат, колегата Гройсман след това ще говори по този въпрос, сериозен ограничител на тенденции, които много не се вписват в класическата представа за либерална демокрация. Първо, допускам, че голяма част от вас знаят, че в класическите произведения, в които се говори за разделение на властите, именно трактатите на Джон Лок и за духа на законите на Монтескьо, всъщност и двамата отделят доста малко значение на съда. Истината е, че Джон Лок въобще не счита, че има съдебна власт, мисля, че съда е част от изпълнителната власт, а пък Монтескьо, въпреки че говори за съдебна власт, на няколко места споменава, че това всъщност не е власт в същинския смисъл на думата. «En quelque sorte nul», казва той. Като че ли идеята, че парламентът изразява обща воля единствено, а съда само прилага законите, продължава доста дълго време. Вярно, и между двете световни войни, малко преди това, има периодични опити, за да се спре това, което Макс Вебер нарича разумагьосване на правото. Т.е. правото се сведе до някаква счетоводна техника. Има голяма предпоставка, има малка предпоставка, правиме логическа някаква операция и казваме, ето, този е прав, онзи не е прав. Всичко това, като че ли е на път да предизвика и може би вече го предизвика, това ще кажат други специалисти, една обща тревожност у хората. Нещо, което много напомня на това, което Ери Фром разказва в «Бягство от свободата», а именно в края на средновековието човек се чувства по-освободен и интелектуално, и морално, и кошете и физически, но въпреки това той е много разтревожен, защото губи онези елементи на сигурност, които е имал в една, верно затворена, верно потискаща го, но все пак една предвидима общност. На трето място трябва да кажем, че очакванията, поне аз съм бил близко до такива очаквания, че света ще стане еднополюсен, че западният ценностен, оттам и политически модел ще се разпростре в целия свят, тъй като е безспорен, като че ли се изпаряват много бързо. Ние сме на прага на ново противопоставяне на ценностни и политически модели, опасявам, че няма да избегнем това, което пък поставя другия голям въпрос. Всъщност цяло едно поколение нямат резистентност към чужда идеологическа схема. Това е допълнително усилено от масовата потребителска култура, която няма никакво съмнение, че изгражда повърхности и доста бързо изменчиви вкусове. Аз ще отворя една скоба, за да кажа, че самия аз имам приятели, т.е. от същата културна среда, хора, които миналата година в рамките на три парламентарни избори гласуваха по три различни начина. От тук насетне интернет културата, която поне за момента е основана главно на отрицанието, затварянето напоследък в относително малки групи от сходно мислещи хора, които взаимно се надъхват, раждат едно допълнително притеснение за възможността въобще да се формира нещо, което прилича на обща воля. Тук няма да говоря за лидери от популистките, разпадането на ляво-дясните модели и т.н. Ще кажа и още нещо, което може би е периферно, на мен ми се струва важно.
Към всичко това трябва да добавим и хипертрофията на това, което се нарича политическа коректност. Ще дам един пример с Пипи Дългото чорапче. Вероятно знаете, че тя сега се пренаписва, защото на едно място се казва негърския крал, известният дълъг чорап. Той е негърски крал. И поне ние сега не може да кажем негърски крал, ние казваме крал на южните морета. И сега смисловата разлика. Негърски крал, макар и политически некоректно, казва, че този човек властва над определени човешки индивиди, които са местни по отношение на някакви острови. Крал на южните морета обаче може да значи всичко. От това, че той е пиратски главатар, до това, че самия той е Нептун и до това, че примерно е ръководител на група туристи. Това нищо не значи. Тоест, разбира се, в случая това няма голямо значение, какъв е Ефраим еди кой си. По-важното е, че всъщност политическа коректност е на път да променя смисли. А това има голямо значение за масовото съзнание. И другото нещо, което прави впечатление. Напоследък има много, поне в западния свят и главно в Европа, опити за заличаване на базови биологически характеристики на човека и за юридическото им заличаване. Аз малко ще поставя един интересен въпрос, но наистина, ако аз съм мъж, а се чувствам като жена, това е известно във всички общества и искам да ми издете лична карта като жена, защо, интересно, не ми издавате сертификат, че съм вакциниран, след като се чувствам вакциниран, макар и да не съм? Крайно любопитен въпрос. Това са все биологически характеристики. Не само обаче, като че ли има известни основания да се притесняваме от криза на парламентарните модели, има известни основания да се притесняваме и в другата част на либерално-демократичните модели, т.е. криза на ограничителите на радикалните мнозинства. Ще започна с нещо, което отново не е в моята сфера, но ми се вижда доста важно. Много изследвания показват, че брюкселските елити, елитите в Европейския съюз, макар че се формират по крайно меритократичен начин, наистина с много конкурси, с тестове, па знаят езици, па това са завършили онова, се ползват с изключително ниска легитимност в европейските държави. Интересен въпрос, защо? Едно от обясненията е, че всъщност хората инстинктивно различават елитите, където са от някъде конкретно, от тези, които са от всякъде. Всъщност ние имаме такъв проблем с отиващо се в момента правителство. В Франция има една любопитна статия, бях попаднал. Всъщност хората инстинктивно гласуват за пенсионирани подполковници, за кметове на малки населени места. Защо? Защото той няма къде да отиде. Той знае само френски, цял живот е бил под пагон и няма никакво намерение да напуска селото си. Тоест, ако нещо тръгне да потъва, той остава с хората. Не е така със сина на пенсионирания полковник, който е завършил най-престижните университети и в момента, в който нещата се разбъркат, той пали самолета и заминава семейството си в Австралия. Хората това инстинктивно го чувстват. И това е един голям проблем за елитарните тела, които трябва да контролират радикалните мнозинства. Защото в тях проникват елитите от всякъде и по този начин тяхната легитимност допълнително се свива. Второ. Ние видяхме, че след 2001 година, 11 септември, идеята за свободата и свързаните с нея права беше поставена сериозно под въпрос от тезата за необходимата борба с тероризма. Тоест, въпросът за съотношението между свобода и сигурност, който, между другото, следва всички човешки общества, беше наново поставен. Всъщност, ние искаме да сме по-сигурни за сметка на жертването на някакви права и на елементи от свободата си, или бихме искали да сме свободни с оговорката, че това може да доведе до известна несигурност. Хората почти масово предпочетаха сигурността пред свободата. За сега идеологията на правата като че ли отстоява, но до кога това нещо ще продължи, за мен поне не е ясно, особено ако има някакви, да не дава Господ, сериозни предизвикателства. Това, което искам да кажа е, че тъй като на правителствата до голяма степен им хареса да управляват в условия на някаква криза, на страхове, като че ли те са склонни да подхранват подобни страхове. Сега, има най-различни възможни неща, които могат да се случат. И тук някой спомена от хората, които говореха преди мен, за някакви възможни нови катаклизми или елементи от такива,
които да всеят страх сред обществата. Аз ще кажа само нещо за няколко възможни сценария. Да речем миграционните вълни. Миграционните вълни няма как да престанат по простата причина, че интернет и телевизията създадаха едно усещане, което е съвсем правилно. И това е усещането, един човек, който живее в зле управлявана държава, би могъл да подобри живота си много по-лесно, като смени държавата си, отколкото ако се бори да смени управлението в държавата си. Това е много по-лесно. Той пали самолета и заминава. В другия случай рискува, пък това ще стане след едно поколение, след две поколения и така. Хората в тези държави разбират това. И техният стремеж да живеят в рамките на собствения си живот по-добре, а и да осигурят такъв на децата, е напълно легитимен. Само че въпросът с миграционните вълни се обърна. Всъщност оказа се, че демокрацията от средство за включване, в техния случай се оказа средство за изключване. Всъщност те идват с ясно съзнание, че бъдат изключени от вземането на решенията в обществото, където отиват, а няма да бъдат включени. От тук насетне възможността за екологични кризи, война и така нататък, според мен стават все по-реални, простата причина, че всъщност това е едно по-лесно управление. И сега няколко неща за COVID. Моите колеги повече в дълбочина са се занимавали с тези въпроси, но не е трудно да видим това, което даже отстрани може да го видим без някакви специални социологически усилия, че в началото на кризата и по-нататък в българското общество, допускам всички общества, имаше един много сериозен страх, при това не знам дали инстинктивно или преднамерено, но усилван от правителствата. Вие помните, първата пресконференция беше посред нощ. Защо посред нощ? Какво точно ще се случи до 9 часа сутринта? Нищо няма да се случи. Но това създава впечатление за извънредност. Мрачни хора в 12 часа посред нощ, очаквайте включване. Нали, нещо като Юрий Левитан по време на Втората световна война. Мрачен глас казва някакви неща. Постоянното натрапване на числа. Създаването на някакво чувство за свърхизвънредност. Дори, ако щете, символиката на всичко това с така, гениалното чувство за публичност на бившия премиер Борисов, беше човек, който едновременно съчетаваше бяла престилка и пагони. Изключително симптоматично за отношението към случващото се. Второ, разбира се, Първан Симеонов много повече може да говори по този въпрос, за това как хората са виждали тези неща, въз основа на фокус групите, социологическите проучвания, интервютата и така нататък. На второ място това пък, което колегата Гройсман ще говори след малко. Оказа се, че много бързо българското общество в лицето на своите институции понижи иерархичния ранг на нормите, които уреждат подобни ситуации. Вие знаете, че сред едно от правомощията по член 84 Конституцията на българския парламент е да обявява военно или друго извънредно положение. То извънредното положение е нещо като военно положение, да го кажем просто. Всъщност много бързо те разбраха, че парламента не може или не бива да прави това. С един законодателен акт прехвърлиха това правомощие на Министерския съвет, т.е. снижиха го с едно равнище. Министерския съвет, то в самия закон, но така или иначе предостъпи, да кажем, тези възможности на министъра на здравеопазването. И всъщност ние се изпаднахме в една ситуация, за която среден диктатор от миналия век е можел само да мечтае. Един човек с един акт легитимно ограничава права, и то в масов мащаб, и то такива права, които винаги са считали за съществуващи по подразбиране. Например, да изляза от къщи, да се разходя в градинката, да вляза в библиотеката или да вляза в университета. И на последно място, тук отново колегата Гройсман много повече може да каже от мен, самата динамика, в която вече понижените норми се развиват, практически не позволява на съда да се реагира. Не знам, допускам, че поради естеството на вашата работа, мнозина от вас се занимавали с заповедите на министра на здравеопазване, те са напълно нечитаеми за човек, който няма да отдели поне половин час. Всъщност става въпрос за заповед, която изменя член 3 от предна заповед, която от своя страна всъщност член 17 от друга заповед и така нататък. И човек трябва да извади едно тесте, да ги прочете, да ги синтезира, за да може да разбере в момента как изглежда съответната заповед, ако и да твърди министъра, това не са нормативни актове. Тогава, що по този начин ги правим, а не ги пренаписваме. Сега ще кажа и няколко социални отражения, освен тези обективни проблеми, които не пречат както на съда, така и на другите
ограничители на радикалните мнозинства да действат. Първо, действително се промени като че ли дневния ред на обществото. Ние говорихме за различни неща, мислихме по различен начин, промени се и политически език и тук колегата доцент Поп Иванов има много какво да каже и той в подходящ момент, разбира се, ще го каже. Второ, появи се един въпрос, който според мен все още не е напълно осъзнат, но той по някакъв начин ще продължи да се пъсва не само българското общество. Това е въпрос за доверието и недоверието в западната наука като цяло. Дълго време у нас съществуваше просвещенското разбиране, че светът е нещо като една празна стая, ученият е човек с фенер, който осветява този ъгъл, онзи ъгъл, записва в един дневник и ако достатъчно хора с фенери, достатъчно добронамерено се разхождат и тая стая, ние тая стая веднъж завинаги ще опознаем. Всъщност постмодерното разбиране на науката няма нищо общо с това. Вероятно, тук има специалисти много по-добри от мен, които знаят, че през 20-те и 30-те години на миналия век, т.е. преди 100 години, поне няколко научни пробива показват, че света далеч не е познаваем едновременно в своята цялост. Да речем, ако има математици да ми извинят, но теоремите на Курт Гьодел са нещо такова. Всъщност, теоремите на Гьодел ни казват просто, че в една система от формални съответствия винаги има поне едно твърдение, което не може да бъде нито доказано, нито отхвърлено в рамките на системата. Тоест не може да има затворена система от формални съответствия. От тук нататък купища проблеми. Ако щете принципа на Хайзенберг, оказва се, че и това в квантовата механика е доказано, отново да ме извиня, ако някой е специалист в тази област, но казвам си известни неща. Всъщност, оказва се, че свръхмалките частици не действат така, както ние сме свикнали да действат материалните тела. Преглъщаме това, че може да има частица без маса, каквото и да означава това за човек като мен, но самата идея е, че колкото по-добре знаем местоположението на една частица, толкова по-малко знаем нейния импулс, т.е. за къде се е запътила и с каква скорост, и колкото повече знаем нейния импулс, т.е. за къде се е запътила и с каква скорост, толкова по-малко знаем къде, е доста притеснително. И на трето място пък, самата идея е, че е възможно да има екстрапозициониране на частиците, т.е. те да са едновременно на няколко места, без да се делят, показва, че съвременната наука представлява по-скоро временни консенсуси на експерти, отколкото абсолютно установени факти, защото след 10 години и след 100 години те може да се усетят коренно различни факти и науката това го е показвала многократно. Отварям скоба, за да кажа, че един от най-големите процеси в историята на Съединените щати за масово обещаване на вреди е във връзка с, може би сте чели, едни работнички в фабрика за часовници, които през 30-те години продължават да мажат стрелките, циферблатите на часовниците с радий, защото той чудесно свети през нощта. И на последно място въпроса за правата. В крайна сметка, докъде ще докараме с въпроса за правата? Ако има нещо, което крепи либералните, демократичните конституционни модели, това е въпроса за правата. Въпрос за правата е, идеологията на правата е изправена пред много предизвикателства. Ще дам един пример, който е много симптоматичен за това, което става напоследък. Вероятно знаете, че в някои от южните щати, в Съединените американски щати, преди година имаше много силни протести срещу исторически паметници на лица, които са имали роби. В това число и на Джордж Вашингтон. Това е все пак първи президент на Съединените американски щати, да припомня. И сега възниква следния въпрос. Аз съм чернокож, вървя покрай този паметник, спомням си, че той има роби и ми става тъжно. Изпитвам болка. Искам да го съборим. Обаче има някакъв друг, който пък много харесва историята на Съединените щати, уважава Джордж Вашингтон. И сутрин като минава, той пък изпитва радост. И сега възниква въпрос. Събаряме ли паметника или не го събаряме? Правата, всъщност, дали наистина могат да бъдат сведени до желанието да не изпитваш болка? И ако някой, примерно сега, дойде и каже, ти пак ходиш без вратовръзка и аз изпитвам болка, аз имам ли право да не ми бъде говорено за вратовръзки? Аз профанизирам въпроса, обаче всъщност той в дълбочина стои точно по този начин. Дали правото на един човек да не изпитва болка е в основата на правата? Или все пак има някакви категории права? И разбира се, има най-различни теории по този въпрос. Но отново да кажа нещо този път съвсем провокативно. Разбира се, че правото да се самоопределиш
трябва да съществува. Въпросът е, можеш ли за пред обществото да променеш свои биологични характеристики? Не знам дали знаете, но преди 2 или 3 години имаше дело в Съединените американски щати, дело за педофилия, за един примерно 30 към 40 годишен мъж, който опипвал малко момиченце на 6 години. Но той казва, аз самия се чувствам на 7 години, няма нищо по-естествено от това. Това, как сме с това? Окей ли сме? Биологията има ли значение? Може ли всеки сам да определи възрастта си и да предложи това да стане официално? Аз самия също се чувствам по-млад, да ви призная. И последно, много интересен е въпросът с маймунската шарка. Тук лекарите сигурно биха могли много повече да кажат за мен, но това, което аз успях да прочета, е, че един от стандартните начини за предаване на това заболяване е хомосексуален контакт между мъже. И сега тук възниква въпрос. Добре, ние сме окей с ваксините. Не искаме да има маймунска шарка. Не е ли редно да приемем един закон, всички хомосексуални мъже да бъдат така добри в 2-седмичен срок да се регистрират и след това да ги вакцинираме? Как мислите? Защо за COVID да, за шарка не? Накратко, бих искал да кажа, че нашия проект, аз май много говорих, извинявайте за това, нашия проект е насочен към това не толкова да възстановим фактите, такива каквито те бяха през пандемията. Разбира се, това също го има, социологията в крайна сметка е установяване на факти, но ние бихме искали по-скоро да пресъздадем моралната атмосфера, която ще влияе върху бъдещето на либерално-демократичните конституционни модели. За нас това е основното. Как мислят хората? Според мен в рамките на нашите общества не може дълго време да се поддържа система, която е против мисленето на хората. Освен, разбира се, ако тя драматично не бъде променена. Ако ние обаче все пак спазваме демократичното в тази либерална демокрация, при всички случаи ние ще трябва да се съобразим с мнението на мнозинството. А това, което се опитах да кажа преди малко, което е рамката на нашия проект, разбира се, крайно незадълбочено, е, че съществува голяма вероятност, огромна вероятност за криза, както в парламентарните модели, самите модели на представителна демокрация, така и в онези финни ограничители на възможни радикални мнозинства. Нека не звучи песимистично, защото света е преживява много по-тежки неща, но според мен ние хората, които мислим, трябва да си даваме сметка за това и да бъдем, ако щете малко не литературно казано, да бъдем на штрек. Благодаря за вниманието.